Здравейте, VIPBOX и YouTube. Това е втория епизод на играта Call of Duty Modern Warfare 2. И тук сме в някаква планина, аз не знам каква. Днес ще направя два епизода на тази мисия и на още една следващата. Тя е лесна. Следващата. Айде бе, дебело. И сега, тук първо натискате едното копче на мишката и след това другото и като например на лявото копче сте натиснали, не го пускайте, защото иначе падате. Или не го задържайте много време. Мале, това беше на косъм. Тук честно казано ще е бая високичко. Ето! Видяхте ли? Трябва да внимавате. Това стана случайност. Катериса, айде! Готово, качихме се, сега няма да... Каска. Диод. И това стана. Добре, да сега се гледам. Тъмън сега съм се качил по-добре. Тук е сега паднах. За малко. Това беше на косъм. Дръж се, приятел. Мале на то... Вижте колко е студено. Направо му замръзнала на то брадата. Това е едно от любимите ми нива. Идвай, Мактавиш. И това е един от любимите ми автомати. Идвай. Гледайте си в краката, ей! Какви ги зеленкам пак аз е. Пак забравих да си искат за скайпа, дано никой да не ми извани или подобни штурти. Сега гледайте го най-нахално нашия, какво ще направи. Аз трябва да ги... Айде дека нож, бе. Минавай! Сега влизаме в опасната зона.
тук ще трябва в тази мисия малко сам ще трябва да се справим. Кой ще върне, бе? Е там. Е, тук има хора. Не. Его, гледайте сега. Толкова. Видяхте ли го как си избави падна от стола човека? Поне на мен това ме е много смешно винаги, като то падне от стола. Апа. Идва някой. Тук в джипката не бива да ни виждат, иначе... Той го подостреля. Ето, това верно, че